Мараба, хабиби! Много цесни тези български таксита. Въобще... Как тясно, бе? Я гледай колко място има, бе, човек. В Дубай има flying такси. Какво има? Летящи такси. Как летящи тахита, бе, човек? Мани, излагали са те, нема как. Как ще летат тия тахита? И къде сипват? На какво са? На нафта, на газ? На вода. Как на вода, бе, човек? И кой ги кара тия тахита там? Какви са тези коливи тук? Какво е това нещо? Какво не му хареса? Гледай, то блок, 5 етажа. Ти знаеш ли в Дубай? Бърдж Калифа, то красота, стъкло. Кой е то бръч? Ко ти става? Знаеш ли, не ми е много at home. Може ли да ме заведеш някъде, където да ми напомня за Дубай? Нема проблеми, бе. Ние знаеш къде сме, бе? Ние сме от Дружбай. Айде, мой Томчей, със здраве! Чао, чао. New chapter of my life. I guess. Тук в Дружбай не е толкова зле. Там може да сложи и мой сако.